Няма да говориш лъжи, значи тебе от години наред те хващам вечно в лъжи. И понеже сядаш си там на стола, пускаш си компютъра, почваш да си говориш сам, да си ги нариваш сам, да си правиш съчинения и човек не може, аз как мога да ти опонирам? Единствено като ти пиша коментар отдолу. Но тъй като ти игнорираш коментарите ми, нито съм те обиждала, за разлика от тебе, където непрестанно от години наред, още преди 4 години, когато живях в къщата, когато Жаната напусна, преди 3 колко беше, когато остана в лудо състояние беше, още тогава започна ти да се съчиняваш за мен истории, неща. Аз говоря, долу ти съвсем друга история си правиш. Ма съвсем друга. И те хващам постоянно как лъжиш. Ма постоянно. И ти се водиш човек на Бог. Не си. Ти не си мърдаш задника да отидеш дори в синагогата, която ви е там. Поне в София има синагога. Не си в някакво сибирско село, нали? Какъв вярваш си, в какви богове вярваш, не те знам. Лъжиш на поразия. Лъжиш като дърт циганин. Понеже, знаеш какво? Погледни се абонатите. Сега нараснаха, отидоха на 218. Така. Кой те гледа от тези хора? 218 човека абонати. И ти са кефиш. Аз го усещам как ти са кефиш. Усещам го. Ти зато и казваш, аз се продължавам си говоря. Коли вика, тук бяха 100 няколко, 198, 200. Кой те слуша, бе, човек? Погледни. Не знам за какви много показвания, гледания. Ти говориш, че чак отваряш статистиката, което не мога да видя, защото ти бързо местиш камерата от телефона, да показваш екрана на компютъра. Това, което показва отвън, което всеки може да го види, 2 показвания. На това последното ти видео. 2, може да станат от 3, казвам за в момента. Къде са ти 218 човека, които те гледат? И не говорим за всички. Половината. Половината къде са? 100 човека, там 80, 90. Аз не виждам такива много показвания. Да. Кой? Бай Маринко ли? Бай Маринко, престаних вече за 100 пореден път ти казвам, не Маринчо, няма такова име в македонски език, Маринчо с Ч. С К е. Там си уж близко, пък нищо не знаеш. Маринко.